Добър ден, казвам се Теодор Пешев и съм танцор и оперизиран представител на Национален фолклорен ансамбъл България. От 6 месеца съм клиент на Together България и съм изключително спокоен за моето здраве и за моето бъдеще. Сега вече знам какви са ползите от застраховането, благодарение на моя финансов консултант, господин Борис Иванов. Вече съм спокоен и се радвам на живота. Съветвам ви всички бъдещи клиенти на Together България, доверете се на професионалистите, и се почувствайте специални, точно като мен.